Представи се. Казвам се Крис Ненков, на 29 години, участник в Къщата на инфлуенсъри. Здравейте, аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кифла. Какъв искаше да станеш като дете? Като дете исках да стана актьор. Точно такава, каквато съм в момента. А какъв стана? Станах общо взето актьор. Певица, актриса, модел, инфлуенсър. Какво е инфлуенсър? Човек, който има дадено влияние върху друга група от хора, на които може да даде съвет, някаква идея. Инфлуенсър е да вдъхновяваш хората и да ги караш да бъдат по-добри. Какъв пример даваш на последователите си? Някои са добри, някои са забавни, някои са не толкова добри, като например някои случаи, в които нали, излизам и се отдавам на нощния живот. Да са по-позитивни, да се хранят здравословно, да бъдат усмихнати и да знаят, че във всяка една ситуация винаги има и добра страна. Направи реклама на другия. Ева е едно страхотно момиче. Добър актьор е, но аз съм по-добра. Как стана известен в социалните мрежи? В социалните мрежи станах известен покрай сериала, в който участвах София ден и нощ. И оттам общо взето почнах да качвам някакви неща в социалните мрежи. Почнаха да ме следят, да ме харесват и така. Аз се родих известна. А как попадна в къщата на инфлуенсърите? С специална покана от Павката и Цака, защото знаеха, че без мене няма да мине. Спак с продуцентите. Съжаляваш ли? Не съжалявам за нито една минута прекарана там. Това беше едно прекрасно преживяване. Не съжалявам за нищо. Вървя си по моя път. Супер е. Кой ти е най-близък от къщата? Най-близък от къщата нямам, защото абсолютно всички са ми много близки. Всички ги уважавам и харесвам. Йоана и Виктория Капитонова. А най-неприятен? Нямам, но просто най-лошо впечатление, може би към момента ми е направил Боян. Крис Ненков. Не, това беше сега. Опиши с една дума Павел Колев и Ицака. Пичове. Секс. YouTube или TikTok? YouTube със сигурност. TikTok. Instagram или Facebook? Instagram, защото Facebook не е много силна платформа. Instagram. Прекалено млада съм. Кое е последното видео, което гледа в YouTube? Последното видео, което гледа в YouTube е последния епизод на Къщата на инфлуенсърите. Моето видео, което съм си качила. Покажи хронологията си. Коя хронология? Ох, мислихте, че искате да ви покажа градите си. Как се виждаш след 20 години? В едно щастливо семейство, но не знам къде. Още по-известна, по-красива и по-богата. Каква е перфектната половинка за теб? Жена, която да може да ме обича, да ме уважава, да държи на мен и най-вече да ме търпи. Не е Крис Ненков. Русички или чернички? И руси, и черни. Чернички. Къси или дълги? Къси или дълги, ако са крака, може би по-скоро дълги. Ами, зависи. Дълги. Коси, къси поли, дълги други работи. Големи или малки? Големи или малки, ако са гърди, абе просто да не е равно. Пак зависи. Малки гърди, големи на колегата. Какви съобщения получаваш най-често? Свързани с София ден и нощ, които най-вече са кога ще има нови епизоди, къде е пора и най-различни такива неща. Перверзни. Влюбен ли си в момента? В момента не съм влюбен, но се надявам силно да се случи скоро това нещо. Да. Три неща, без които не можеш. Телефон, телевизор и компютър. Да пея, да се смея и семейството ми. Кой от двама ви е по-красив? Ами аз съм джентълмен, ще кажа дамата. Аз съм най-красива от тази къща, това е ясно. А по-умен? Сега това е много труден въпрос, на който трудно може да се отговори, но ако съдим нали, по представянето ни да речем в Къщата на инфлуенсърите за момента, може би съм аз. Аз, разбира се, съм най-умната от цялата Къща на инфлуенсърите. Столицата на Монако е Монако. А по-богат? Еднакво сме богати душевно. Аз съм богата в сърцето. Какво отговори другия? Предполагам, че отговорила същото. Той е казал, че аз съм по-богата. Отправи му предизвикателство. Предизвиквам Евче да спреш да ми се сърдиш. Да не ме мразиш, да се успокоиш, ние можем да бъдем и приятели. Кога за последно си плакал? Може би е било скоро, преди няколко месеца. Предполагам, на някой сериал, филм, аз много така ги преживявам. О, аз днес ривах, вчера ривах, оня ден ривах, аз всеки ден рива. За какво съжаляваш? Ами съжалявам за много мои такива грешни решения в миналото. Не съжалявам за нищо, обичам живота си, уважавам грешките. Неосъществена мечта? Да отида в Америка и да видя няколко много красиви щати.
Всичко, което съм си помислила, ми се е случило до този момент. Всичките ми мечти са се сбъднали, но продължавам да мечтая доста. Кой ти е най-големия вайрал? Участието ми в София ден и нощ като Коко. Отивам там, име няма, нямам имена за теб. Пращал ли си нюдита? Голи снимки, честно, наистина си казвам, не съм пращал никога. Истината е, че не съм. Триеш ли коментари? По-често се случва да отговарям на коментари, които не ми харесват и хората, които са ги написали, да си ги изтрият. Трия коментари, така че пишете на воля. Казваш ли благодаря? Казвам благодаря винаги. Благодаря всеки ден, още със събуждането ми. Благодаря, че съм жива, че съм здрава и благодаря на Вселената и на Господ. А, извинявай? Често се извинявам, но не много често усещам, че има за какво да се извинявам. Да, извинявай, Крис, ако съм те наранила с нещо. Кой е президентът на Република България? Румен Радев. Румен Радев. Гласуваш ли? Гласувам, да. Гласувах. Колко са 10% от 189? Са 18,9. 1,89. Каква музика слушаш? Слушам всякаква музика. Моята музика. Поп, денс, диско, R&B. Любимо парче? Разбира се, това в което ме има и мен, има я и Ева. Ева и Крис. Искам те. Запей ни малко от него. И когато легнеш до мен да спиш, аз искам те, искам те. И когато пак ти до мен мълчиш, не мога така.